Човек не бива да насилва нищо в живота си. Нито думите, нито хората. Най-вече не бива да насилва себе си. Защото няма значение какво очакват другите от тебе. Това са техни очаквания. Това е техен проблем. Най-важното е какво ти си поставил като задача пред тебе самия. Покоя е благослов. Какво ли не в живота си не бях, какво ли не отбих любов и злоба. Бях най-богата, бях сетен сиромах, но не и просек при това на обич. Русията ме пълни с гняв, стъга, Русията обижда ме, гори ме, зато и макни си щедрата ръка. Не искам вместо обич милостиня. Ахния тази милосърдна длан, че ако някой някога е давал любов от жал, това съм аз и знам цената страшна на любов такава. Любов победност не ми дава и не, любов съдба, а не в торба се носи на колене пред твоите колене. Не твоята обич, твоята гордост прося. Любовта е живот, щедрост, свят, добрина, не паничка за дребни грошове. Нито дар милосърден с най-нищожна цена, нито дар милосърден с най-нищожна цена. Тя е памък свещен и съдбовен. Какво ли не в живота си не бях, какво ли не отбих любов и злоба. Бях най-богата, бях сетен сиромах, но не и просек при това на обич. Русията ме пълни с гняв, стъга, Русията обижда ме, гори ме, зато и макни си щедрата ръка. Не искам вместо обич милостиня.